Спомняте ли си това видео? Това беше първият път, в който тествах вайрал бисквитките от No Regrets, а сега са пуснали нова лимитирана колекция специално за Свети Валентин. Нека да ги пробваме. Първият вкус, който ще тествам, е тяхното червено кадифе в мини форма с бял шоколад. Много добър подарък да зарадвате половинката си или да зарадвате вашата майка или най-добра приятелка. Яко. Много са добри. Злати момичето, което стои зад No Regrets, е истински създател. Това е просто магиосничка. Първата бисквитка, която ме е изпратила, изглежда ето по този начин. В основата й стои американско куки с лимитирана Свети Валентинска окраска. Топли в ерфрайера, за да е още по-хубава. Трябва ли да казвам нещо? Буквално се облиза пръстите. Може да поръчате само до края на февруари месец от сайта на No Regrets или да си ги вземете директно от ателието в град Пловдив. Ако имате въпроси, оставете ги в коментар, ще се радвам да отговоря.